Уважаеми зрители, вие добре знаете, че ние поначало рядко обръщаме внимание на международните събития, обаче нямаше как сега да ни подразим отново преподавателя в Калифорнийския университет Христофор Караджов, защото в последно време от Америка мирише вони на див комунизъм. Казвам го колкото и абсурдно да звучи, но казвам го с твърдото убеждение, защото първо, при няколко дни бяха арестувани стотици студенти, които, забележете, протестираха против Израел и в подкрепа на палестинската кауза, и това доведе до арести на студенти, и то в най-елитните американски университети. Второ, страната на свободната инициатива, на свободния бизнес заплаши една компания, че ще забрани дейността, ако не си смени собственика. Нов комунизъм. И трето, тази Америка, която е стожер на борбата срещу световния жандарм Русия, на практика няколко месеца играе, така да се каже, в подкрепа на Русия, забавяйки помощта за обещаната помощ за Украина. И едва тази седмица беше приключена процедурата с подписа на Байден за тази помощ от 60 и кусур милиарда долара. Ето защо сега на тази наша връзка от другата страна на океана е Христофор Караджов. Господин Караджов, ако това не е комунизъм, за което говоря, то какво е? И очаквам вашата компетентна оценка. Здравейте! Не би го нарекал комунизъм, би го нарекал една функционираща демокрация с многопосочни мнения, с хора, които живеят в общество, което е разделено по доста линии, с политици, които си играят техните игри, за обусловени от това как се чувстват, как чувстват, че ще могат най-добре да се наместят във властта, и много други причини. Комунизмът все пак е един общото монолит отгоре надолу, докато тук и трите събития са продиктувани от съвсем различни предпоставки. Добре, да започнем с това, което е най-близко до вас. Сега протестира, за каквото и да протестират, ти да арестуваш студентите. Това ми го обяснете, как да го прием, как си го обясним? Значи, студентските протести са много, много интересна тема в момента, защото на практика университетите са поставени пред доста невъзможна ситуация. Президентите на университетите, да речем, трябва да изберат дали да оставят студентите да протестират, което ги излага на обвинение в антисемитизъм, защото студентите подкрепят Палестина срещу това, което се случва в Газа. И искам да подчертая, не е факт, изобщо не е вярно, че множеството от студентите имат някакви антисемитски расистски, каквито искате други възгледи. Но тези, които ги имат, те са много, много видими. И е достатъчно в една тълпа от 1000 души да се появят три плаката за евреи, вървете си в Полша, или да започне да се вика от морето до реката, дали ще бъде Палестина, т.е. Израел трябва да изчезне. Това вече създава една оптика, едно усещане, че евреите не са добре дошли в нещата, не са добре дошли в кампусите. Така че ако тези протести, да речем, не се реагира на тях, нали, това излага университета на проблема, че не се справя с антисемитизма. От друга страна, когато се изпрати полиция, понеже в университетите в Съединените щати всеки от тях си има собствено полицейско управление, което не е много мощно, но се справя с така баналните неща. Когато има нещо по-голямо, както ето сега беше в Колумбия университи в Нью-Йорк, Нью-Йорк университи, в Йейл, на други места, се вика вече местното полицейско управление, в случая там беше
Нью-Йорк Police Department, тук в Лос-Анджелес, един от университетите, имаше такива проблеми, университета на Южна Калифорния, където викаха Лос-Анджелес Police Department, и те вече идват с всичките сили за борба с безрейци, които всяко такова голямо полицейско управление има. И тогава пък неизбежно се създава проблема, че ето, някакви хора им се извиват ръцете, арестуват се, набутват се в микробуси, всичко, което сме виждали при всяко потушаване, на всяки демонстрации. Тоест, университета и така не може да спечели, и иначе не може да спечели. А напрежението е голямо, защото и темата е голяма. Конфликта между Израел и Палестина, нападението на Хамас на 7 октомври и отговора на Израел в Газа, който продължава ли, след това, създадоха ли, просто изостряне на ситуацията, и хората пък в ерата, допринасящ фактор, в ерата на социалните медии, много лесно се палят, много лесно се разделят на групи, много лесно се организират по групи, защото подобни протести се организират онлайн, много лесно. Добре, в крайна сметка, те кой закон нарушават, за да се налагат тия арести? По принцип, всеки университет има правила за поведение. В Колумбия, в Йел, на още някои места, ако не се лъжа, протестите започнаха да бъдат разгонвани чак когато започнаха да се издигат палатки, които вече затрудняват движението през територията на университета и така нататък. Защото по принцип мирният протест, мирното изразяване на каквото и да било мнение, си е защитено от първата поправка на американската конституция. И няма нищо лошо, нищо осъдително в това. Но когато започна да се блокира движение, когато започна да се създава проблем за провеждането на класовете, тогава вече нещата преминават в друга плоскост. Това е което се случи. Да речем, в Колумбия тяхната президентка Миму Шафик е много, много ерудирана, много интересна жена, бивш вице-президент на Световната банка. Буквално сутринта, в която тя беше повикана да дава свидетелство в камерата на представителите на Американския конгрес, буквално в този момент протестиращите избраха да сложат палатки. Тоест, това беше хитро замислено и хитро организирано. В конгреса тя беше притисната от републикански конгресмени да каже дали ще се противопостави активно на прояви на антисемитизъм в кампуса. Тя каза да, защото пък 6 месеца по-рано президентите на Харвард и на Университет в Пенсилвания не успяха да убедително еднозначен отговор на този въпрос, и им беше поискана оставката и те трябваше да напуснат университетите. Тоест, Миму Шафик каза да, при което се връща в университета си и там са настанени палатки. Просто на практика нямаше особен избор, освен да извика полиция, което пък вече повдига градуса на напрежението още повече, защото хората се радикализират, когато ги разпръскват. Това е един много ясен феномен. Дори хора, които не са толкова активни по въпроса за Израел, Газа и така нататък, но като дойдат полицаи и арестуват техни приятели, ударат някакво, бутнат го, изобщо като се появи някакво такова насилие, много хора се радикализират и започват да правят протести в други университети, чисто от солидарност. Добре, да минем към втората точка, втория комунизъм, айде да го наречем, развит социализъм. Искат да забранят използването искат да сменят собствеността на една фирма. Това какво е според вас? Значи, проблема с TikTok, който е собственост на компанията ByteDance, китайска компания, е, че това е
корпорация, компания, социална платформа, която под контрол на Китайската комунистическа партия. Значи, нали не трябва да се лъжеме или да имаме иллюзия, че която и да е компания, функционираща в Китай, създадена в Китай, дори и седалище, ако е преместено някъде другаде, че тя няма да бъде под контрол на Китайската комунистическа партия. Плюс, че има и всякакви видове регулации за това, как властите в Китай могат да поискат информация от тази компания, какви технологии могат да бъдат изнасени през тази компания и така нататък. TikTok е най-успешната социална платформа на последните 3-4 години. Те нараснаха абсолютно главоломно като брой на потребителите. И това ги направи изключително влиятелни. И естествено, с това влияние дойдоха и обвинения, че те по определен начин насочват дискусията с алгоритъма си, който много добре знаете, може да се манипулира от самата компания, че насочва дискусията към разединяване, конкретно разединяване на западните общества. Имаше някакви, ето говорихме преди малко за Израел, Палестина, имаше данни някъде, че в първите седмици след 7 октомври миналата година, про-израелските хаштагове, т.е. про-израелската информация, беше някъде почти 10 пъти, 8 до 10 пъти по-малко, отколкото про-палестинската. Това не е защото в Америка има 8 пъти повече подкрепящи Палестина, отколкото Израел. Нали? Това е абсурд да си го помислим, че дори може да е така. Нали? В най-добрия случай ще са едно към едно. Сега, има всяки условности от това как се мери трафика по такива компании, когато нямаме фактически достъп до алгоритъма. Сигурен съм, че ръководството на компанията има много добра представа как върви трафика и как те го манипулират, но отвън така изглеждат нещата, че това е една изключително влиятелна платформа. Това е платформа, която се ползва от над 100 милиона американци, то предимно млади американци. И това създаде тези притеснения, идващи не само от републиканските законодатели, идващи от всички законодатели. Подкрепата за... То не е точно забрана, но е искане... компанията ByteDance да продаде TikTok на някоя компания, която не е китайска. Тя не е задължително да е американска, може да бъде европейска, може да бъде японска, може да бъде корейска, всякаква, но да не е американска, да не е китайска, т.е. да не е под контрол на китайската комунистическа партия. Но за мен е това, че след брифинги на разузнавателните служби с конгресмените, подкрепата в Американския конгрес, в Камерата на представители, в Сената за нещо подобно беше абсолютно безпрецедентно от двете партии, много голям процент. Това за мен само по себе си е червен флаг, че наистина нещо не особено хубаво се случва в TikTok и че влиянието на TikTok не бива да се подценява. Сега, това решение, разбира се, което беше част от големия пакет за помощ за Украина, за Израел, за Тайван, за Газа, ще бъде оспорвано в съд. Първата поправка в Съединените щати забранява на държавата да се намесва в свободата на словото, свободата на пресата. Обаче все пак има изключение и вероятно ще знаем крайният резултат на този закон, когато съдилищата се произнесат по него. Знам, че темата, следващата, трета, последна тема е много сложна и адски заплетена, но защо щатите едва тази седмица с подписа на Байден отпуснаха
една помощ за Украина, която трябваше да бъде отпусната преди няколко месеца. И те буквално отлагайки тая помощ с месеци, де-факто подпомогнаха агресора Русия. Всичко това се случи заради една много малка, но много влиятелна група републиканци. Пак това бяха политически игри. Буквално 10-15 души в американския конгрес, в долната камера на конгреса, камерата на представителите, държаха тази помощ, този пакет, който включваше, както казах, Украина, включваше Израел, включваше Тайван, включваше и помощ за Газа. Това са хора подкрепени от Тръмп, които смятат, че Съединените щати не трябва да се занимават с Украина, не трябва да подкрепят Украина, че трябва да се натисне Украина да се вкара в някакво примирие и да спре войната. Там, което не е лоша идея, въпросът е, че нали, тяхната идея всъщност за примирие, Украина да се признае за победена, да отстъпи всички територии и така нататък. Което самите украинци, естествено, не смятам, че биха приели. Но бяха изцяло политически игри. Предишният лидер на републиканците в камерата на представителите, Кевин Маккарти, си отиде заради тях. Той просто беше изгонен от своята партия. И пак не от цялата партия, но поради разпределението на силите, буквално от едни 10-15 души, които бяха балансьорите в републиканската партия. Новият лидер, Майк Джонсън, се оказа доста ловък и доста добър в апаратните игри. И най-вече това, което се случи, е, че демократите решиха евентуално да го подкрепят, ако се стигне до проблем за неговото лидерство в парламента, защото и за демократите, а и за много голяма част от републиканците е ясно, че това отлагане беше много, много вредно, много лошо и че без тази помощ Украина ще загуби. Така че в крайна сметка се прие едно държавническо решение, но основата на всички тези забавения бяха някакви, не знам как да ги нарека, идиотски, аморални политически игри. Така, чухме, уважаеми зрители, преподавателя в Калифорнийския университет Христофор Караджов за неща, които станаха тия дни в щатите, които на мен поне са ми абсолютно непонятни. И арестите на протестиращи студенти и опита за спиране на дейността на китайската компания TikTok, както и за закъснялата с месеци помощ за Украина.